Ти хора, аз съм и ние играем с Злати Game 99, може да се абонирате за неговия канал и за моя естествено, и ние ще направим едно ново оцеляване. Ето го и моя скин. Аз съм батка. Аз съм батка. Трансформерс. Давай. Айде. И естествено, като за първо, ще вземе дърва. Обаче тия по-хубави. Това. Малко ще вземе. Сега ще направим така да съберем дървото и ще се върнем след рекламите. И продължаваме с кратката рекламна пауза. Събрахме дърво. Сега ще каменни инструменти. най-важните са камените, тут е най-фалшивите инструменти. Гледай го, бира. Чакай малко време. Да няма да чакам, бро. Ще чакаш. Ще чакам друг път. Дървени инструменти. Най-фалшивите инструменти с кратка пауза. Колко са? Дезно. Ако искаш просто да се направим една мина и вътре да... И изчакайте малко, че май той е до мен, май на мен. Не е мина. Вземи крафтинг тейбъл. И отиваме да вземаме един много важен елемент в оцеляването. Крафтинг Ето тейбъл. нещо. Събор да запуша. Отлично. Гледай не влезе в това. Той ли го е така? Ме там, ъгълчето. Чакай. Аре, човек. И един подарък от мен. Чакай бе, това камък ми трябва. Сложи го някъде. Чакай бе, това подарък ще ми... Това камък ще ми трябва. Сложи го някъде красно. Може. Аз нищо не виждам. Ко намери? Дяли. Не. Айрон. Ще да направя една птичка да го изпечем. Ще го поделим. Чакай, ще направя печката. Аз вече направя. Слагай айрон вътре. Ще го захраним. Аз имам едно. Гепнал съм без искам. Слагай го тук да обичам. Сложих едно геп. Аз ще дам още едно и да стана на тези две. Аз имам едно вече. Аз имам давно едно. Има и къде да печката. Ще ми трябва още едно. Едното си за мен е другото. Братни са на макс ли ми? Да. И пак ли толкова стана? Виж. Чакай. Виж, искам две. Виж, чакай, че направих нещо много гадно. Добре, хора, ще търся. Хора, кажа, днес ми най-якия ден, намерих още един айрон. Видно. Да. Как да си го направя това? Помощ. Виж как го... Вземай едното. И да се направи аз. Благодаря. Колкото
правим една кирка и идваме на експедиция. Обаче гадното е, че нямаме кол. Чакай, ще изпържа. Дърва! И хора, забравих да ви кажа. Аз Ще имам. купите ли? Аз имам. Почнах да правя. Кол. Аз търся още арам. Как ми забули там нещата? Моята котка бяла. Тя е бяла, затова се казва Беля. Настъпва този човек до мен по Злати. гащите. Не в гащите, а там където ми трябва. Ами да, гадното място на гащите. Къде се го сложи? Отзаре. Да разширя така. Айде да! Айде, нищо. Не ми официали. Ой! Аз сега тръгнем от напред. По-градо не е добре. Хора, стигнали сме до море. Айде бе, човек, стигам на ето. Абе, Аре, един стак ще искам да се върна. поне чукай е така да направя. Така открива. Давай, взимай. Трябва да се решили там една. Хора, значи, един наш приятел играем той на таблета, на телефоните и той се намеси, тъкмо когато открихме един стак диаманти. Да, бе, един стак, затова бяха 8. 8 са били. 8 диаманта и той взе, че заради таблета всичко се бъгна. И се върна 2 часа назад, когато още нямахме мина дори. Да. И всичко беше бруше. Ети един стак. Опа, извиняй. Нали искаш Трябват ми 4. да взимай стак. Взима още 5. Позволи си замката? Не. Айде от мен да ми заповяда едно. Как? Да го прави това? Направи си опат. Готово. Аз искам да убивам животни. Да правя легла. Да знам ли дърва за кол? Както искаш. Опасата. И така. Вижте каквото направих. Купай! Сега ли бъде? Сега искам да се купим диаманти, обаче Той трябва да намираме достатъчно айрон инструменти най-важната е кирка. и меч, ако... Видим Знаете ли какво? Пускам зомбитата, пичуй. Пускай, Пускам за зомби. да се набавяме храна. Абе! Това запушило е! Алекс! Засек? Ама слушай вратата Да не влезе на по-голям зомби. Ако счупят вратата. ако стига да влезе, Къде е? разполагам. Аз правя толкова, ти и попай. Малко ще разширя горе.
Що? Изкопах 2 камъчета. Аре, копай, сериозно бе. Изкопах бе. Изкопах ти 2 камъчета. Ти колко ли? Да. Не искаш. Аре ти да знаеш, че аз съм Не там. съм ли бе? Вземе! Не съм, имах 3. Да, бе, как имаш три? Аз те видях. Как взе? Аз нищо не парнах. Или пак взема? Не съм взела. Я бръкни. Добре, ще бръкна. Взе. Каза да бръкна да взема. Не, кой това бръкни? Вътре има. Я не ги на мама. Чакай, бе, това е на мама. Продължаваме. Така, хора. Ние ще направим инструменти. Видяхте ли аз съм? Фешън хора. Да, е много фешен човек. Ако не сте, ще направя нещо. Ще направя така. И Най-голям фешен човек. ще направим на селфи. Мърде, бе! Айде, дай аз да се включвам. Мърде, бе! Губе! Направи ли си селфито? Аре, не дей мърда, застане там отзаде. Там отзаде, бе! Може бе, се потилюн един. Ака. Не дей мърда. Прави де? Направи. Това беше най-якото. И след клипът ще привърши. Събрахме доста неща. Напък. Обаче какво ще го правим? Знаете ли какво, хора? Имам да преднадя. Това. Чупим това. И да бъде. И хора, това беше всичко за този епизод. Надявам се да е път.